Докато се смеят бандите, вече забелязахте, че се случват разни неща отзад на фона. На Ивашкин още малко няма да му даваме почивка. Ще ни потрябва пак, за да промотира едно радио. Може би много от вас вече го употребявате ежедневно, защото бълва постоянно наши звуци. Сега ще ни разкаже как се е случило първоначално и какво е потребно, за да продължи да го има. Знаете, че радиото е особено съществен елемент от нашето звуково ухажване. Е така, Дарко и Фралдомир, всъщност, това съм аз. Измислих го, когато трябваше да направим така речения първи таен концерт и той стана първи таен концерт на Дарко и Фралдомир. Преди този таен концерт имаше един Flying Dragons, Веско е тук, заедно с него го направихме в Стефаново и след това аз малко продължих идеята, но сега ще говорим за радиото. Радиото е така нареченото първо алтернативно радио, неформално и некомерциално. То ще остане винаги некомерциално. Единствените приходи ще бъдат от хора, които се кефят и искат да помогнат. Такива хора вече има. Общо взето, доста сериозна сума ми даде Георги Маринов Геш, който прие тази идея като страхотна и каза, че ще помогна с каквото може. Мария Пейчева също е тук. А гласа, който чувате, Дарко Ейф Радомир, е на Антон Велев. И той е тук в момента и аз искам да го поканя. Той знае, че ще го поканя. Макар, че малко се притеснява. Антон Велев тук ли? Антон е... Добре, окей, значи той просто в момента е излязъл някъде, но така или иначе всички тия неща се случиха много спонтанно и аз страшно много се радвам, че има едно такова нещо, знаете, музикантите и егото и така нататък и така нататък, знаете егото на музикантите, то е прословото, обаче покрай това радио, понеже поисках страшно много музика на много хора и усетих нещо различно в комуникацията с... А ние се познаваме с повечето от хората, които аз съм търсил, нали, музика. Като идеята на радиото е те да ми дадат музиката доброволно и без някаква, нали, без никакви условия, с идеята да подпомогнат алтернативната сцена, защото всъщност радиото се явява трибуна на алтернативната сцена. И ще си позволя да цитирам създателя на предавател, който ми написа едно писмо, в което каза, че от 20 и няколко години прави радио, портал за радиа и за първи път попада на алтернативно радио и каза, че сме първопроходци. Така че аз благодаря на всички, които виждам, че са онлайн и се интересуват и слушат радиото. Това означава, че има смисъл от моите усилия и всъщност от усилията на всички, защото то... Ето го, ето го. Това е Антон Велев. Здравейте! Беше заключено вратата, там е one way only само. Исках само да кажа, че аз го открих на радио покрай една моя позната. Свързах се с Ивайло. И започнахме да правим нещата по много по-добър начин. Много харесвам това радио и се надявам то да просъществува много дълги години. Така че, палци за... Благодаря ти, Мария. Ти не ме познаваш, но аз те познавам. Което е най-важното. И така, голям успех пожелавам на това радио. Кажи нещо и ти. Ами, аз по принцип слушам повече пънк. Не знаех, че има такъв Dark Wave в България. Много се радвам за радиото. Вижте там хубаво домейна, разпространете го в социални мрежи, лични разговори и така нататък. И да, супер, слушайте повече Dark Wave Радомир. Благодаря ви. И благодаря на всички, които ще
помогна това радио да продължава да съществува. В някакъв момент то ще придобие и гласове в ефира, които също ще бъдат на някакъв доброволен принцип, защото искат да развиват тази платформа, в която винаги мога да чуеш някакви неща да си намериш. Самия аз си намерих страшно много неща, които изобщо не знаех, че съществуват. Нали? И благодаря ви! Искам само да кажа защо звучи това парче. Сред нас има дете, което се казва Арлина. Аз познавам още едно дете на момчил Костов, което също се казва Арлина. Е, това парче е за новото поколение.
иска внимателно да гледаш главните табели. Алина. Алина.